Диана Попова застава пред камерата на България On Air днес, за да разкаже не за киното и модния подиум, а за своето бизнес начинание. Предаването още. За финансовия индекс Жизел Бюнхен, създаден от икономисти, и с какъв бизнес манекенката оглави класациите на списание Forbes. Как щампата продава дрехата и кой спечели от това, че влезе в крак с времето на един комиксов паметник? Върви ли в екопосока кожената индустрия и защо отмина ерата на българските модни ревюта? Защо една успешна актриса и манекенка като теб решава да рискува с частен бизнес? На 30 години вече трябва да се преориентирам сама преди модния подиум да ме е изхвърлил сам. Плюс това ме мръзна. Аз много време се занимавам с това нещо. В смисъл 10-12 години, ако до този период не си достигнал някакво много високо ниво, от което да изкараш много пари, не мисля, че има смисъл да продължаваш да го правиш, ако имаш някаква възможност за нещо друго, някакво развитие. И така, понеже съм учила моден дизайн и много от малко знам, че искам се занимавам с това нещо. И парите, които бях събрала, просто ги инвестирах в това. Грубо около 10 000 лева. Инвестира? Да. За ремонт, машини, първите 2-3 найма на помещението. Грубо беше това. И вече в последствие, още една година, може би довършват някакви неща. Те са непрекъснато влагаш. Диляна стартира своята модна къща през 2009 година. Тогава закупува изгодно от фалирало шивашко ателие цялото необходимо оборудване. Шевни машини, оверлок и дори някои консумативи. Тя инвестира спестяванията от работата си на модел и влиза в съдружие със своя приятелка, известната диетоложка Анджи Касавие. Търсят удобно помещение, което да функционира едновременно като модно ателие и като център за консултация по диетология. Касавие се оттегли от фирмата и Диляна остава сама в бизнеса. Към днешна дата тя реализира поръчки за Испания и за няколко бутика у нас, но няма претенции да е сериозен играч на модния пазар. Поне не за сега. Не можем да правим някакви големи количества. Аз се работи с още 3 души. Имаш 3 души служители? Имам 3 души. Имам едно момче долу, което работи в момента. Шивач? Шивач, да, и до някъде и конструктор. Още се учи все пак за някои неща, но сам си прави кройките. Другите жени, едната шивачка, другата конструктор също. Нели е една от служителките на Диляна. Преди да започне работа в шивашкото ателие, тя е била една от стотиците шивачки в голям цех. Шумът на шевните машини, еднообразната дейност и строгия контрол я карат да напусне и да търси други алтернативи. Ми по-добре е в ателие. Защо? Ми различни са нещата, изпипват се. По-спокойно е. По-спокойно е, да. Няма какво напрежение за нормата, за всичко. Какви спомени имаш? Не много добри май от работата си в цех. Да, смисъл едно и също нещо, няма реализация, няма... Ти правиш само ръкав там, примерно, нищо да. Друго. И примерно с месеци само ръкави се прикачат. А сега тук си правиш цялото палто сама? Цялото, да. И е много по-приятно и много по-хубаво. И така, общо взето 3 души, няма кой знае как. Изчетоводител. Ми не е една фирма, просто имахме фирма, която ни води счетоводството. Но ми не знам какъв е капацитета. Може би, примерно тези неща, защото преди една седмица всичките неща, които имахме, ги бяхме дали вече по магазините. Има 2-3 магазина, в които даваме. Това е горе-долу за 10 дена, може би това, което виждам. Дизайна го правя аз на 90% от нещата. А материите? На материите също ги избирам аз. Но мисля, че тишертите ще остане нещо основно, което бих правила. Просто това е дреха, която независимо по кое време на деня, независимо от човека, работата, с която се занимава, винаги носиш тениска. Дали ще легнеш с нея, дали ще отидеш на фитнес, дали ще излезеш някъде разходка. Тениската е нещо, което може да си го позволиш. Може би... При мен единственият проблем е, че аз
штампите на фанелките, трябва да... Нямам такъв принтер за текстил, който ги прави самите штампи. Така че аз зависи от други хора. Тук се правят фанелките, там ги нося, казвам, кое трябва да се изпечати, как да се изпринти и така. Но пък аз не мога да им вися непрекъснато там, докато ги правят и не мога да експериментирам с това. И почти те изглеждат по един и същи начин и са позиционирани по един и същи начин, защото ми ги правят други хора. Освен това, те адски много ме бавят. Ако, примерно на ден, ако мога да се произвежда 30 фанелки тук, ако имам такъв принтер, там произвеждаме, носим им 5 и ги взимаме след 10 дена, ако са ни ги направили, защото хора да си имат и други поръчки и така. Штампата е тази, която продава фанелката. Тя трябва да бъде цветна и креативна. Паметникът на съветската армия се разхожда из цяла България под формата на тениски. Така медиите описаха лятната мода на 2011 година. Спомните си, че неизвестен художник превърна войните на паметника в комиксови герои. Явно този сюжет се оказа най-търсената штампа за тениски през това лято. Ден след като столичната община почисти паметника от боята, феновете на нестандартната арт проява решиха да увеличат живота й. Направиха тениски с штампи на историческия монумент. Това бяха най-популярните тишърти на лятото. Независимо, че милиони фанелки бяха принтирани с оригиналната штампа, няма фирма, която да е реализирала милиони лева оборот от това. Как е възможно ли? Никой не патентова идеята, а фанелките не се предлагаха по магазините. Любопитно е, че инициаторката на новата мода не пожела да превърне идеята си в бизнес. Гергана Дукова стана известна с това, че качи в интернет снимки на нарисувания паметник. Тя ги бе подготвила за штампиране, с висока резолюция, изрязани подходящо и в няколко разновидности. Те бяха свободни за тегляне и безплатни. Достатъчно бе да се свалят на USB и да се занесат в най-близкото ателие за штампиране на фанелки. Интересно е, че тези тениски се превърнаха в хит не само тук, но и в Русия. Ателиетата, които апликират штампи, пък реализираха ръст на печалбата си в рамките на един месец след събитието. Това, което правиш, някакси то излиза от теб и ти го правиш такава любов и в един момент няма как да му определиш някаква цена. Те нещата са много различни. Така че аз скоро взех и леля ми да ми помага и да почне да работи за мен, за да се грижи точно за тази част на нещата. Просто моята идея е аз да им това ателие, да си свърша работата примерно за 10 дена в месеца, да си измисля моделите, да се ушия, да се види кое как и да избера материите и оттам нататък да не се занимавам. Колко време ти отнема на този етап работата ти тук в този бизнес, в ателието? Всеки ден съм тук. Всеки ден съм тук, да. Вече ако имам някакви снимки, там малко става. Винаги едното куца. Просто няма как да носиш наистина няколко неща по мишници и нито едно не изпадне. Тук, да. Преди Коледа имах снимки един месец. Почти не бях идвала. Сега, откакто си в затвора вече, можеш да си погледнеш. Откакто съм в затвора, да, малко съм се върнала тук в ателието. Ако пак се върна там, тук пак ще изостане и така, не знам. Може би в един момент се балансират нещата, но... Не, трудно. Трудничко е. Mm-hmm. Трудно. Тоест ти, ако загубиш малко или много контрола тук, нещата не вървят така ли? Искаш да кажеш, че зависи изцяло от теб? Да, поне не се случва това, което аз искам. Защото има много неща, които слушат и по начин, който аз не съм си ги представила така. Има купувани са материи, които аз точно не одобрявам понякога. Или... Защото това си е моето някакси. Аз съм си го създала и аз знам, че искам това да е така и това да е така. Не искам да се грижа за тази част на нещата. Общо взето имам периоди, в които имахме някаква поръчка за Испания. Там също една моя приятелка живее там от 5-6 години. Тя си направи малко бутиче с нашите неща. Ами не знам още дали върват, защото се оказа, че повечето неща са малки като размери за тях. В смисъл, аз правя почти всички дрехи са мой размер, да. Варират с 1-2 номера по-големи. Но там си малко малки като размер. Да не го ли учиташ като грешка? Защо не направиш промяна? Ами грешка, ми правиме. Сега правиме някакви по-големи неща. Да, и направихме ни по-големи пълта, но пак нещо не бяха уразмерени като хората. Така че аз за това казвам. Аз още не напирам много, не искам да непрекъснато се показвам и да рекламирам нещо, в което аз самата още не съм сигурна, че си заслужава и че е изпипано до край.
През 2000-та година Жизел Бюнхен създаде своя линия сандали, повлияна от бразилската мода. Кръсти ги Ипанема. Те са тип джапанки, но с ортопедична подметка и безкрайно удобни. Манекенката има бизнес нюх и търси партньорството на голям моден бранд, за да лансира своето творение. Тя се обръща към международната компания Grendin. Сключват договор за производство и разпространение на обувките по нейния дизайн. Менеджерският екип не е особено възторжен от сандалите на Жизел, но пазара показва друго. Само за първите 3 години печалбата от продажба на Ипанема надхвърля 30 милиона долара. А през 2011 година нейната модна линия формира 65% от целия оборот на фирмата. Това е нечуван успех. Според официалните данни, през 2011 година са продадени над 250 милиона чифта обувки от линията, изобретена от Жизел Бюнхен. Голяма част от парите биват дарени за зелени каузи. Това допълнително стимулира продажбите. Моделът твърди, че само 30% от годишните й приходи се формират от изявите й на модния подиум. Останалите си пари тя дължи на правилни инвестиции. Сделки с недвижими имоти в Нью-Йорк, Лос-Анджелис и Сао-Пауло. От бизнесът с модни стоки, от участията в други фирми, от успеха и в туристическия бизнес. Тя притежава собствен хотел в Бразилия, който се радва на постоянно заета леглова база. Красива на модния подиум и далновидна в бизнеса, Жизел предизвика вниманието и на финансовите анализатори. През 2007 година американският икономист Фред Фълт създаде борсов индекс, проследяващ дружествата, представлявани от Бюнхен. Свърза този индекс с индекса Dow Jones. Ето и резултатите. Фълт изчисли тогава, че борсовият индекс Жизел е скочил с 15% между май и юли 2007 година. Значително надвишавайки Dow Jones, който е нараснал едва с 8,2% за същия период. Ако се проследи движението на акциите на всички компании, които Бюнхен е рекламирала след 2007, ще се установи, че те са поскъпнали с общо 41% до този момент. В същото време, американския борсов индекс Dow Jones е отчел спад с 4%. Това са данни от Stoker Block. Според Forbes, манекенката скоро ще влезе в листата на милиардерите, а за момента състоянието й се изчислява на 250 милиона долара. През май 2011 година Forbes я класира като най-добре печелищата манекенка, с приходи от над 45 милиона долара само за 12 месеца. Печалбата й се покачила с близо 20 милиона в сравнение с предходната година, което се дължи на бума в бразилската икономика, както и на повишената стойност на бразилския реал спрямо американския долар. Същото издание нарежда Бюнхен в листата на 100 най-влиятелни жени в света. Тя влиза и в още една финансова класация на звезди. Съпругът и Том Брейди и Жизел са най-добре платената звездна двойка на 2011 година, с общ годишен приход от 76 милиона долара, като по този начин изпреварват Брат Пит и Анджелина Джули, както и Бюнсе и Джей Зи. Връщаме се към интервюто с Диляна Попова. Нашата гостенка е известна със своята съпричастност към каузата за защита на животните. Тя е вегетарианка, не яде месо и не носи кожени дрехи. Дори домашният любимец, померанската лисица Арми, е научен да не яде месо. Това е куче-вегетарианец. Дали обаче е вегетарианка и в бизнеса? Готова ли е да пренебрегне факта, че на българския пазар модните стоки от естествена кожа са по-търсени и да се откаже от изработка на кожени артикули? Ще имаме ли някой ден колекция от кожени дрехи? Ще имаш ли кожени палта, примерно? От Арми, аз затова го отглеждам сега. Не искам, обаче малко не знам, няма да ми стигне за нищо. Но... Това е брутално, това с кожите. Как ще коментираш този скандал, който се развихри сега около Антония Петрова и нейното изказване, че обича животните под формата на дрехи? Ужасно. Ужасно ще го коментирам. И много е гадно това. Аз от малко съм обожавам животните и по някакъв начин се опитвам да съм полезна с каквото мога в тяхна полза и в тяхна защита. Но... не знам сега, всеки си различен. Много хора се оправдават с това, че да, те преди това тия животни вече са убити, за да бъдат изядени. Например, ние кожата използваме за това. Окей, може би на всеки се налага по някакъв начин да носи. Сигурно и моите маратонки са от истинска кожа. Не знам, не мога да проверявам всяко нещо и не мога да си купувам маратонки от илинци за 2 лева, нали, да ги нося само, защото са изкуствена кожа.
Но поне не го демонстрирам по този начин и никога не бих си сложила някакво кофмато кожно пълто и това да ме кара да се чувствам добре. Ужасно е. Ти знаеш, ние с теб много сме си говорили на тази тема и за тези всичките документални филмчета, които са... Аз не мога да си представя, че това нормален човек може да го извърши. Кожената индустрия се базира на жестоко отношение към животните, а в световен мащаб тенденцията към екологично отношение на производството е все по-разпространена. Изкуствената кожа навлиза в модния бизнес все по-активно. Ето защо фирмата, която открие най-добрата имитация на естествена кожа, от която да се произвеждат обувки, палта и други модни стоки, ще заеме сериозни позиции на модния пазар. Тази материя трябва да не отстъпва по комфорт на естествената кожа, но да не е добита от животни. На този етап Nike наложиха своя разработка на изкуствена кожа, от която да се произвеждат спортни обувки. Недостатъкът изключително скъпа е. Повечето известни модни къщи инвестират в разработка на тъй наречените cruelty free leather колекции, т.е. модна линия от изкуствена кожа. Определени дизайнери, като Стела Маккартни пък, абсолютно отказват да работят с естествена кожа. Дъщерята на легендарния сър Пол Маккартни не приема поръчки, ако изискването е да се направят от естествена кожа. Тя е веган и не носи кожени дрехи, не яде месо и открито се обявява срещу жестокостта на кожената индустрия. Къде купуваш на материите? Български ли са? От български производители? Не, не са български. Ами, складове разни за специално за трико. Ти си пътуваш и ги избираш? Да. Да. Ами не си пътувам, не, те са тук наблизо. Има Пловдив, има складове. Тук аз специално от София пазарувам, но трябва да искам да отида някъде. Не знам, може би до Турция или някъде. Вече там трябва да купуваш обаче големи количества, което при мен е малко по... Аз не купувам големи количества плотове. И поради тази причина отивам, купувам 10-15 метра от един от други, така докато голяма фирма вече може да си позволя да купува цели топове и си заслужава да отидеш някъде. Добре, ако искаш да се развие все пак този бизнес, нямаш ли идея за стратегия да отидеш в банка, да изтеглиш кредит, да наемаш повече хора и да дадеш един тласък на целият този бизнес? Защото нещата ти са добри, дизайнерите ги оценяват позитивно и може би една по-голяма инвестиция ще се върне по-бързо. Ами, може ли аз на... Това с кредитите вече не съм много съгласна. Имаш ли? Имам си, да. Имам си, така че за момента. Ами не, по-скоро това, което изкарвам, се опитам да го влагам тук. Мисля, че може би ще стане по-бавно, но пък ще съм по-спокойна. Смяташ ли да се обърнеш към интернет търговията? Казват, че 2012 година всеки търговец, който не си е взел площ в големия мол интернет, е обречен на неуспех. Да, вярвам в това нещо, абсолютно. Сайтът ти е хубав, че... но не се продава през него. Ами не, за обслужване малко по-сложно става, но пък има други варианти. Има други варианти, в които може да се продава. И то не е само в България. Въобще е в рамките на целия свет, където ти продаваш ли през интернет? Да, за сега участвам в един... в смисъл имам мои неща в един сайт. Там са още трима дизайнера. Това е интересно. Каква е схемата? Вие се обединявате, поддържате този сайт, да, като ваш интернет бутик. Да. Добре, с кой си там? С Лора Николаева. О, да, Джин. Прекрасно. Да. Жоро Драгнев, който беше на бригада дизайнера. И сте в един стил? Ами не. Не, на Лора стила е много по-различен. Даже аз много обичам нейните дрехи, топ панталон е нейн. Но тя е много по-елегантна, тя използва съвсем други материи. Някакси като клас нейните неща са по-високи. Тя е стил. Абсолютен. Тя продава в чужбина също много точно по този начин. Аз от нея много неща научавам, защото тя пък е... Тя е абсолютно работохоличка и е 100% отдадена на това, което прави, се интересува и знае, аз така наготово отивам и някаква информация, това как се прави, къде, добре, чакай, а тия плотове, добре, правя го. Много ми помага в това отношение, много готино да имаш такива приятели. И понеже сме много различни, първо, че ние сме много близки, второ, че сме много различни като стил, ние въобще не си пречим и в работата и някакси успяваме само да си помагам. И така, в този сайт иначе продаваме за сега, но има варианти, просто аз трябва да съм подготвена малко по-добре, с много по-големи бройки и трябва да имам количество платове предварително закупени, за да мога, ако получа някаква поръчка от 150 бройки, аз да мога от един същи плат да ги изпълна, не сега както имам 10 метра да ми се поръча, аз да ходя да търся подобни някакви, това е много натоварващо. Точно това казвам, че всичко е с времето си. Как е по-добре да си малък бизнес и самостоятелен или да си част от голяма корпорация, примерно да си част от световен дизайнерски екип, който произвежда подобни неща? Никога не съм била, не знам. Как мислиш, че? Не имам представа. Аз самата за себе си се чувствам по-добре така.
защото правя нещата, които аз харесвам. Нямам работно време, аз все пак съм си артист човек, обичам да... като стана да ми е готино, да дойда с някакво удоволствие на работа, а не да трябва да ставам в 7 часа, да бързам непрекъснато, да гледам работния ден, доколко да си на някаква норма, да си изработя нещата и така. Така че за мен това е много по-добре. А от какво се печели повече? От бизнеса тук или от актьорство и манекенство? Ами за момента, понеже аз още прохождам, аз изкарвам повече пари от снимки. Но се надявам тук нещата да се оправят и да почна да изкарвам. Каква е тенденцията на приходите тук? Развиваме ли се добре или криза усещаш ли? Не, криза не усещам чак, обаче, ами не знам, имах 2-3 месеца, в които изкарах повече от това, което ми е като разходи. Имам и месеци, в които давам допълнително, за да плащам. А то си около нулата. Така още. Че съм около нулата, да. Не ти се случва да плащаш заплатите и да останеш на нула за себе си, но не остава нищо за тебе? Не случва ми се да изкарвам пари, за да плащам заплати. С моята заплата да плащам другите заплати, така че... Да, има време. Кои са силните сезони? Лятото би трябвало да е по-силен, нали? Лятото е, защото ние работим с такива материи. Почти, повечето неща са почти 100% помок или има някакви много малки примеси, еластант или нещо, което... А по отношение на рекламата, как ги виждаш нещата? Правиш ли каталог? Ти самата си лице, аз видях няколко... Аз си направих тогава просто първата колекция, която бях направила. Те не са ми на колекция нещата. Ние всеки ден правим някакви неща, каквото ми хрумне, в каквото настроение съм и така. Но първите дрехи, които направихме, си ги заснех и си направихме сайт. И много от нещата и до сега ги правим. Вече 2 години има някои неща, тези антузи, например, много си ги харесват и много често си ги шием и ги правим. От различни цветове и така. Ревю от такива неща мислиш да правиш и не вярваш в успеха на... Не мисля, че има много смисъл това с ревюто. Модните ревюта в България са скъпа инвестиция в реклама без реална възвръщаемост. Стойността на едно ревю включва наем зала, хонорар модели, заплащане на пиар специалист, който да покани медиите, коктейл и декор, надхвърля 15 000 лева. В същото време модните предавания и рубрики не се радват на висок рейтинг и все по-малко медии залагат на тях. Ето защо, ако през 2002 година всеки сезон в България се състояха ревюта на около 200 модни къщи, то през 2011 броя на модните ревюта е спаднал близо 8 пъти. Вече няма събития като форум Българска мода или Прет-а-Порте. Диляна Попова улавя динамиката на пазара и се адаптира. Аз, ако трябваше да започна от начало, аз бих направила нещо съвсем различно. Може би нямаше да купувам машини, нямаше да наемам помещения и хора, на които ежемесечно трябва да има някакви разходи. Ами по-скоро си правя колекция. Оттам вече мога да си дам на изпълнители, да си избера материята, които са, да ми го изпълнят и като колекция просто да си намеря къде да я... Това да имаш по-голяма свобода. Да. А екипа, който в момента работи тук, си на заплата, на трудов договор, т.е. да. Сте си... Това отговорно? Отговорно е. Да, аз винаги съм бягала от отговорност, обаче може би в един момент вече трябва да се научи на това. Така че рискувах и го направих. За момента се оправям. Бъдете с предаването Know-how и следващата седмица. Тогава ще разберете що за бизнес развиват кастинг агенциите, как можем да станем част от екипа на голяма холивудска продукция, като непобедимите Спартак или Конан Варварина. И какво е мястото на нашите български агенции в световната киноиндустрия. Ще ни гостуват Майя Бежанска и Христо Димитров, които менажират една от големите кастинг агенции в България. Останете с програмата на телевизия България On Air.